така, това е трета част. Сега ще говоря по-бързо и ще ви казвам. Така, както казах, имаме такива фенове на футбола. Даже хора преди малко, няма сега ви казвам, в следващия видеоклип ще ви кажа. Не, това са подаръците. Така, имаме тези, които са фен на коне. Имаме... забравих да кажа. От тези имаме точно 30 броя. Точно 30 броя. От тези имаме пак... тези са 35 броя. Така... От тези имаме, нали, те са в автобуса, които са фенове на Стич. Има такива 29 броя. Много са яки, много са такива сладки. Това е.